Здравейте, зрители на канала NerdZone, аз съм Картача и това е поредното ми разиграване на играта Diablo 2. Епизод 10 вече. Връщам този меч, където мое място, защото разбрах, че ще е с нисък eye level, за да може да стане на желаната от мен руническа дума, а именно Spirit. Това, което ще направя сега, е да мина веднъж през Кантес. Е така, по традиция. За 8-ми път или 9-ти, би трябвало за 9-ти да се пада. И след това ще пром да си изфармя Longsword или Crystal Sword, нещо, което по принцип не искам да правя, но мисля да фармя предмети. Но този път ще се наложи, защото аз си ги имах взети точно там, където ми трябва. Такива, които ще ми свършат работа. Не бях 100% сигурен. Точно това е системата и всичко. И това, което стана в крайна сметка, е, че ми изчезнаха. Просто ми изчезнаха, защото ги бях оставил на земята. Очаквах, че като не излизам от играта или каквото и да било, те си останат там. Тао. Че е окей. Те обаче не точно останаха там. Даже направо си изчезнаха. Ето сега Identify Items с едно максимум демидж. Тауруна. Тауруната ще сложим тук, разбира се. Нещо не се получи точно така, както трябваше да се получи в моите очи. Както да е. Както да е. Тая колба я оставям тук. Продавам това и се връщам към Акт 5, където се надявам да намеря колкото се може по-бързо мечовете, които ми трябват. Успях да изфармя нужния ми меч. Би трябвало да стане с 4 дубки Broadsword от Акт 5. Отделно успях Splint Mail да изфармя. Така и 2 левела, които ще вдигна пред вас. Не, един левел и почти втори всъщност. Я да видим сега. 4 дубки, моля те, стани както трябва. Ето го, 4 дубки. Tau Tool or Tamn е комбинацията. Tau Tool or Tamn Spirit. Един от най-добрите предмети в играта, честно, може би най-добрият щит за кастери. Ако бъде направен на щит, макар че на щит основата се търси много трудно. Как да е? Най-после спирит, всъщност след това ще го наредя на първа ръка. И Ancient Pledge. Отделно, че на този сплинт мел ще си направя един стелт, който ще държа. Рязко ще се вдигне качеството на героя ми. Това го продавам. Наемника ми има по-добър за него. По-добра за него броня. Поосвободих и място с руните. Колби ще ми трябват малко, но това е малка драма. Ети е така, ще ги подредя. Фу, най-после. Така, какво вдигам? Тук ще вдигна всичко на енерджи. Де факто 5 точки. И още един скил, който се чуя дали да отиде на 12% Lightning Mastery. Или по-скоро на нова директно. Най-вероятно ще е на нова директно, защото тия 12% няма вдигне толкова много, колкото новата. Ето така. За да съм честен, меча ми в момента заради Poison Damage вкарва повече, са не повече, но доста близко до новата и заради Lightning и Cold Damage, така, има доста. Меча ми далеч няма да е безполезно оръжие в момента, но стига толкова приказки, отиваме към The Ancient Sway. Ще разчистя тук картата, за да мога да стигна до барбарените най-после.
за какво става въпрос. Минавам като танк. Като танк минавам. Уоу! То мой човек може да не се крие. Думе, кастрейт невероятно... Да, 25% кастрейт, не помня вече всичките бонуси, които даваше спирит, но... Просто спирит си е спирит. Та. Накрая на Act 5 вече имаме спирит. Тауту Орд Ам. Прекрасна руническа дума. Ето и една хилинг кола, която да си взема. Половин час ми отне да го изфараме, между другото. Едем сега тука, опа. Тука е Frozen Tundra. Така. Малко на Vitality ще сложа. И отново нова, може би. Lightning Master и нова. Съм... Това е Ария Цъмит. Идеята ми на специалната карта бях ли, за да я разходя по-подробно. А, пайк. Колко дупки? Две, не ми върши работа. Всъщност... Стил мога да направя. Какво беше? Ел, нещо си май. Стила. Елрал ми се върти, ама не Елрал. По-низки руни е. Не фейл, примерно, нещо такова. Не, видя, що ви чупе тия. Тъп чар. Демон хайд бутс. Воу. А наемника ми мога да свърши някаква работа, бе. Стига, бе. Мамо ви стара. Окей, така. Без да се вдъхновявам повече. Няма кой знае какво да търся тука. Връщам се към основната си задача. Да пребия барбарианите. Въпрос е дали да подходя леко арогантно и да не се връщам за колби. Или да бъда разумен. То портал няма никаква роля тук, честно казано. Ще бъда разумен. Аз смисъл няма да бъда разумен, ще подходя леко арогантно. Направо ги изпепелих. Направо ги изпепелих с тази нова сорсереска. Това значи още един левел, разбира се. Барберените ти винаги ти дадат максимум там колко XP, но поне един левел. И максимум един левел всъщност. Не поне един всъщност. Абе, дадат ти някакво максимално XP, което може да резултира в цял левел, но минимум максимум левел. И максималното XP все пак мога да не стигне лево. Да, уау, обърка си езика. Не може да си кажа приказката. Така, нова. Impossible. Нова вече стана доста силна магия. Така. Разбира се, пускам един портал тук за всеки случай. Wordstone Keep Level 2 трябва да намеря портал. Уоу. Уоу. Сорсереската ми рязко си вдигна всичкото просто с този спирит.
просто виждате разликата. Минавам като танк. Като танк. Експи. И въпреки всичко е леко плашещо да не изскочат някакви мунлордове от някъде да ме пребият. И тия печаги да не ме хванат, да не мога да се телепортирам, евентуално. За малко... Охо... За малко да взема другия шрайн, който не ми трябва. Така, тук обиколих за секунди. Понеже единствен предмет в тъмното и явно като цъкам в далечината и то се фиксира някакси мишката на него и плюс това не е малък, взема място. То сега дали не мога да убием с меча и с наемника ми. Така. Доста голяма обиколка този път, без шампиони при това. Уоу, тук ще бъда смел. Плейт мейл? Колко е? 109. Само с една такова обаче. Фолт аметист. Ето говорят Stone Key, Play 2. Винаги Safety Portal. Тук търся и Waypoint. Чувате музиката, предполагам. Не знам дали мога да я познаете, но това е музиката на началния екран. Та-ра-там. И така нататък. Ти-ру-ри. Ту-ра-там. И така нататък. Без да се считам за особено музикално компетентен случай. В смисъл с това иста на никване. Така. Има нещо тука. Добре, тука е изхода. Към левел 3. И waypoint-а. Ето ги всички waypoint-и са събрани вече. Тук са просто 3 в този акт, затова изглежда така. Това, което ще направя... I knew that... Еди, какво си? Кое стоите? Всичко е завършено, освен убиването на Бел и това да си персонализирам item. Което... Разбира се, ще се случи с шамане с броусорд. Шит. Мислих, че стане шамане с спирит. Да, има логика да не стане шамане с спирит, естествено. Но е окей. Шаманеса, всичко точно, спирит. Дупчиците, това нова, мачка. Голям меч. Така... Какво става тука? The ancient, can I help you? Древните, това мова. Аз ги скъртих просто. The ancients. Ой, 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 нищо. Тук пак съм близко. С този телепорт винаги си близко. Така. Лео 3. Тук няма ми трябва сейф.
Мисля, то не е сейфти, сейфти портал по-скоро. Кайчи от колко дупки? Кайчи ми трябва по някакъв начин. Три. Това много ми трябваше по някакъв начин за нещо. От тук ако вземете кристален меч, имайте преди, че стане с 6 дупки, доколко помня. Ето кристален меч. Как? Просто думите ми ги взел достатък. Ето кристален меч би трябвало да стане 6 дупки, което е едно от най-лошите решения, защото на този кристален меч така и така няма правите скапарски предмети. А World Stone Keep-а, item level вече мисля, че 31 или 2, което значи, че предметите имат третия тир сокети. Което с третия тир сокети значи, че... Абе, разни работи. Стъп, нали, ако искате проверите, но третия тир сокети значи, че вземат повече дупки. И това е над 40 лева item level. Няма значение от коя трудност е квеста, примерно. От която и трудност ти е квеста. Item level, когато ти е... То ти зависи от мястото, от което си го взел. На нормал, с нормалския квест. Да си направиш item с 6 дупки. Дори ето това е лесен пример. В смисъл и съответно на хил да си направиш item с 3 дупки. От един и същ item, просто взето от различни места. Ако 100 кристален меч бях учил, би трябвало да стане 6 дупки, защото тук ареа левелът ти е 42 или 3. В смисъл аз съм 34, но това няма никакво значение. Те си фиксирани. Явно е предвидено от тоя левел да дойдеш тук, 42 или нещо такова. Което от към човек, който е играл повече, ми се вижда като безумие, защото ти така и така, като стигаш нормално, стигаш около 32 ниво, према, аз съм. Далеч не виждам къде е смисъла да си тук 40 ти буквално ще ги издъниш. Ето тук вече сорсерската на това DRG буквално изглежда, че няма кой да ме спре. Разбира се, мога да бъда убит, но шанса не е много голям. Том до меча докарах. Спокойно си ги бия с меча. Значи работата далеч не е в тяхна полза. Супермана. А, карантарч, между другото, това ще е полезно за паладин, но с 3 дупки точно това, което би му трябвало за... такова. За... Ancient Splash, ако въобще иска да прави Ancient Splash, не спири директно от началото. Паладините заради техните щитове имат условията да си направят спирит рано-рано. Това е тронната зала, която по принцип е много трудна, но с този герой за първи път от много време чувствам, че няма да имам затруднения. И ще бия абсолютно всичките без да ги извозвам навънка. Акт 3 ще са малко трудни, защото те са Lightning Enchanted най-вероятно. Доколкото си спомням. Е, това сега тук, примерно, се връщам, просто не искам тази отрова да стои. Тя наистина е отвратителна. И да си погледна времето. Вау, този епизод дори ще е къс, даже ще има време и за крави. Даже ще има време и за крави. Дори при малко повече оговорки, ако бях изпуснал кравите, примерно. Да, бар тук беше малко по-труден. Все пак
И все пак... Уау, тие ще са трудни. Стънлокват ме яко. Отделно, че имам кърс от Бейл. Бегай, бегай, бегай! Окей. Окей. Тие са кофти. Тук се приготвям да изсипвам много голямо количество мана. Не знам защо точно тази колба махнах. Е така. Разбира се, Боно Онда ще ми помогне да си закърпя малко провизиите. Може би ето за това единственото нещо, заради което си струва да си 40 лева там. Защото просто тия са отвратителни. В смисъл... Те не са... Ще видите за какво става просто до края. Тие буквално те стънлокват и те разцепват. Също това лилав камък, защото стои там, нямам представа. Сега ще видите не се закоста, просто няма смисъл да ви го описвам. Получи ме избутват. Окей. Така. Малко по-спокойно. Вече отивам на лесно. Отивам да бия Бейл. Малко стринг си вдигна за всеки случай да си имам. Кил Бейл. Какво друго? Нова до край. Точно толкова кърс ли намери да ми сложиш? Тоя кърс е отвратителен. Не. Падна. Отпознайте от какво падна. От... Thunderstorm. Падна от Thunderstorm-а. Не го очаквах между другото този завършик. Последният от тримата падна. Също ще оставим финалната сцена да изтече и директно отиваме към нормал за крави. I am impressed, Morgoth. You have overcome the greatest challenge this world has ever faced and defeated the last of the primevals. However, we are too late to save the world stone. Bale's destructive touch has corrupted it completely. Given enough time, the World Stone's energies will drain away, and the barriers between the worlds will shatter. The powers of Hell will flood into this sanctuary and eradicate your people and everything you've labored to build. Therefore, I must destroy the corrupted World Stone before the powers of Hell take root. This act will change your world forever, with consequences even I cannot foresee. However, it is the only way to ensure mankind's survival. Go now, mortal. I have opened a portal that will lead you to safety. May the eternal light shine upon you and your descendants for what you've done this day. The continued survival of mankind is your legacy. Above all else, you have earned a rest from this endless battle.
Кът сценка, вече съм Slayer Шаманеса. Крайно време е да се появи отново на нормал. Имам и нали друга трудност, Nightmare, вече. Но това, което трябва да направя сега е да ида на едно легендарно място. Едно място, което като никое друго, в смисъл, няма по-знаково място за феновете на Diablo, вероятно от от Кау-левела. Кау-левела, какво е то, ще видите и ще ви обясня всъщност. В Diablo 1 още, помните, имаше Кинемил Сол. Вау! Добре. Сета, не ми трябва Кинемил Сол. 129, 10 Faster Hit Recovery. Та броня, какво е? 24% Faster Hit Recovery в никакъв случай. Няма значение, няма да я пазя за горна трудност да я подавам. Така, това, което помните е, че до място, от което се връщат от катакомбите, има едно дюкенче там, близко до катедралата, има едни крави. Ако... Е, това е катедралата тука, а това е Адрия тука. Някъде тука има едни крави. По-скоро Адрия трябва, нали, тука, но тука има едни крави, нали, тука е рекичката. Това е място, което се връщаш от катакомбите. Та там избояват градски митове, легенди от типа на това, че ако... Опа. От типа на това, че ако... отидеш там и кликаш кравите по някакъв специфичен ред или достатъчно дълго време и така нататък, че ще ти се отвори специален кау левел, в който, да знам, не знам дали е бил точно тогава казано, че ще биеш крави в този специален левел, но в крайна сметка Blizzard са се постарали да опровергаят този слух, защото кравешко ниво е нямало, дори с чит кодове, ако не се лъжа, в StarCraft със сигурност, или в WarCraft беше, не, със сигурност май StarCraft също Brood War е имал такъв, there's no cow level. И в крайна сметка, наистина нямало, но с излизането на Diablo 2, една рецепта, кръка на Уорд от Diablo 1, който е умрял там и мога му вземеш кръка, както и Tome of Town Portal, като ги следеш портала, правят The Secret Cow Level, за което обаче трябва да си минал целия нормал, за да можеш да го изиграеш, и това кравешко ниво съдържа ето такива Hell Bovine гадинки, които отделно че пускат някакви много яки неща понякога, които всичките са озвучени от някакви членове на екипа на играта.
които с преследвали са стояли в една стая и са викали му, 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 му. Това е, да знам, смисъл, безценно е. Няма нищо подобно, просто, да знам, смисъл, тук буквално му ти падне всякакъв предмет от такта, но в горните актове, горните трудности по-скоро. Тук струва ли си надира, между другото не знам, ама ще я запазя тази корона със сигурност. Та да. Стояли се хората, викали са му. Кравите са опасни, между другото. Не чак толкова много, колкото по принцип, защото аз имам спирит в момента. И някакви много тежки неща вече, които рязко придобих в последния епизод, защото трябваше да ги придобия всъщност по-предния, но нерешителността ми и желанието да се спитам поне още един път с Шайоруна, 13-та е това, и желанието ми се спитам с разни дяволуйкита, изигра лоша шега, защото загубих мечовете, които бях оставил на земята по някаква причина, явно така е скрипната играта, може би никога не съм ги оставил чак толкова много предмети на земята, толкова дълго. Лонгсорд, между другото, колко дупки е? 3. Дей. Фулхелм с 2 дупки, сигурно някак като короната. Супериор лонгсорд с 3 дупки отново. Мал шанс, но тук е по принцип кравица най-доброто място да се търси основи и това е популярна култура, смисъл, знае се, не е нещо, което не се знае. Крави, основи, яко. Основи са предметите, в които слагаш рунически думи, за да си направиш разни рецепти. Слагаш руни, за да си направиш рунически думи, не да си направиш разни рецепти. И да слагаш рунически думи и така нататък, глупости говоря. Аз ще прекратя кравите на нормал, между другото. По принцип това ниво мога да го посещаваш колкото си искаш пъти, ако не убиваш Као Кинга, кравешкия крал, който кравешки крал непрекъснато, когато прямо играеш Battle.net, винаги се намира по един новак или някой пълен каиш дразнител, който решава, че тук ще убия Као Кинга и всички страдат, защото независимо кой е отворил портала, независимо кой е отворил портала, абсолютно всички нямат възможност после да правят крави. Което е доста кофти наказание, понеже кравите наистина са... Охо! Тук бях на коса, между другото, не знам дали го усетите. Тие буквално сгашат ли те и край, в смисъл, приключваш. Няма как. Но аз ги тюшотвам с нова в момента. Лонгсорда тук не знам с колко дупки са. Лонгсорда ще е с 4 дупки, ако се падне и много камъни, между другото. Ако се падне обаче такъв Кристал сорд, не знам дали ще е с 4 или 6 дупки. И все пак аз бих заложил на лонгсорд. От тук сигурно ще е 4 дупки. Прекрасна основа за спирит, ако не си успял да си набавиш до акт 5. Разбира се, тук и руните са важни, защото ако нямаш руните... Супер добро, супер, супер добро. Доста бързо падат, между другото, доста ми е силен герой. Въпросът е дали ще мога да устои до Хел да е равностоен Fire Resist тъп чарм. Всъщност колко е тъп, не знам. 18, все пак е тъп, в смисъл сигурно ще бъде захвърлен. Така че какво го държа въобще? Не знам доколко такъв герой би устискал до Хел.
Защото и не знам доколко би било удачно то да е на Enchant. Поне за Nightmare може би би било удачно да е едновременно на Enchant и нова. Но за Heal ще трябва да се вдига на ново, на някакви различни специфики най-вероятно. Защото нова не знам първо доколко ще устиска като демидж. Защото сега виждате тя е левел 18, де факто 16, защото значи има още 4 лева нагоре. Стане примерно с 400 демидж. И до 1600 примерно да се вдигне максимум от Lightning Mastery-то. Е примерно аз имам в момента Барбериан на хил, който нали е доста добър с около 2000 демидж на оръжие. 1000 и нещо демидж на оръжие всъщност. Играе Frenzy. Абе Chopper билд, в смисъл играе Frenzy, Double Swing евентуално ако намалея маната, което не се случва. Вече и такова и въртележка. Като то Барбериан се справя доста добре, в смисъл вече е доста силен, доколкото има спомен. 86 лева е. Таратор, разбира се. 86 лева. Не знам, може би ще устиска нова билда. Предполагам, в някакъв момент просто ще полукапе малко, но пак ще е окей. Тук ли е Калкинга, да ето го. Уау, той е имун ту Лайтнинг. Кое значи наемника ми трябва да го разбие. Кое значи трябва да спазя наемника. Наемника вече го уби. Стана доста по-бързо, отколкото предполагах. Окей, съгласен съм. Така, мана Колби. Тук вече не мога ги различа, защото имената ми се сливат. Няма. Интересно, да. Пуска супер много стами на Колби. Мисля, че 8. Което е препратка към мляко, по принцип. Калкинга. Пуска 8 стами на Колби, се едно, че е пуснал мляко. Как крал? Ще пуска мляко и какво точно мляко? Е това? Си позволя да не се замислям. Да кажем, че адските крави и мъжките пускат някакво мляко. О, две руни, още една 13-та. Шайл и Орд. О, не, няма как да не мога да се получи. Разбирате ме грешно. Принцип са много силни. Де факто аз просто някак да ги оставя да достигнат до мен. Ще наистина буквално няма шанса. Та нова ги цепи. Иначе ако дойде с някой не прекалено предрусал от предмети герой, определено може би ще срещате затруднения, ще трябва да кайтвате на моменти. Но сега в момента нещата просто са толкова едностранни, че няма какво да стане. Прекрасен завършик между другото на епизода, колкото и да е такъв бавнярски малко, с буквално пребиването на крави за секунди. Е добър начин да отбележа евентуалния край на този герой, ако нали... Или ако аз не проявя някакво много голямо желание и да продължа на Nightmare и да забележа много голям смисъл от това. Или ако вие не проявите някакво желание в последствие вече, защото изигравайки, до момента съм качил само един епизод, изигравайки цялата серия, което значи, че меси нещо, охо от 10-та руна ту, меси нещо, поне ще съм напред с това и така че може би ще ми е завръщане към този герой на Nightmare, ако не съм решил да го доигравам аз и вие пък поискате да го разиграм. В крайна сметка пишете в коментарите, пишете дали имате желание да гледате още Diablo 2, под каква форма, дали 100 герои да продължа на следващата трудност. И да се опитам да стигна до там, докъдето ще ме избута билда, който съм си така планирал. Става въпрос за нали, Lightning Mastery на Max, нова на Max, после Energy Shield на Max също и Enchant на Макс, заедно с Уорнта, доколкото мога. Даже Уорнта, често казвам, няма да има особен смисъл по-нататък много. Кажете то бил дали ви се гледа или ви се гледа нещо друго. Енчанта, колко ви се занимава с него, защото мен често казвам е интересно.
Задължително, нали, ще вдигна и Firemaster веднъж, защото пак някакъв демидж отгоре. При сега ще имам сигурно 7-8 ниво само от предмети, а character level доста ще е добре. Ще видя на какво дереже става енчанта, ако слага едни 5-6 демидж, колкото да убиваш някакви гадини, ще е доста добре, отделно за наемника. Доколко знам, енчанта става не слаб, съм виждал енчанти с по 8000, доколко си спомням сорсерки, които 8000, нали, са фарфетч за яко фар сорсерки, но както и да е, или пък бяха 8000, мисля, че бяха, или 1800, не знам, беше доста. Сета, това е края на това разиграване на Diablo 2 до тук поне, може всъщност да продължи точно за 4 дена или 8 там, след 8 по-скоро с още един епизод. Всъщност 2 месеца и нещо съм напред с тия 10 епизода, значи. Както и да е, ако ви се гледа Diablo 2, пишете ми, кажете ми някакси, просто може би ще продължите да гледате така и така и съм се подготвил с допълнителни епизоди. Не се няма представя какво ще стане от тук напред, но толкова за този епизод. Очаквайте следващи разигравания или същото разиграване, продължение на канала Nerdzone. Определено ще бъде интересно. Това беше края на видеото, драги зрители. Ако ви е харесал, можете да се абонирате, както и да натиснете камбанката, за да получавате нови известия за канала ми. А ако искате да продължите да гледате други видеа незабавно, вляво съм поставил 2 предложения за вас. Аз бях Картача от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Бъдете готини, чао-чао, до нови срещи.